В неделя сутрин време е за ранните новини по Българската национална телевизия. Часът е 8, започваме с разпространението на коронавируса у нас. 448 нови случая на COVID-19 са установени при направените през последното денонощие 3795 PCR теста. Това отново е рекорд, 11,8% от всички тествани. От единния информационен портал съобщават, че 4 души са изгубили битката с болестта през денонощието. Най-много заразени и днес има в София. Благоевградска област се нарежда на второ място по брой нови случаи, на трето място е Варна. COVID-19 по света, Бразилия премина фрапантната граница от 150 000 починали в момент, когато изглеждаше, че пандемията там отслабва. Европа продължава да бележи ръст в новозаразените. Франция съобщи също за нов рекорд над 27 000 нови случая. В редица европейски страни вече са в сила нови ограничения. От Португалия, където беше на посещение, испанският премиер защити решението за въвеждане на извънредно положение в Мадрид заради бързото разпространение на коронавируса. Надяваме се, че през 15 дни, когато трае извънредното положение, ще ограничим пандемията в Мадрид. Ще можем да наклоним кривата. Продължаваме да протягаме ръка към правителството на Мадрид, за да работим заедно. Но ние трябваше да отговорим на тази ситуация и направихме това с обявяването на извънредно положение. Работещи в барове и ресторанти в Глазго изсипаха килограми лед в знак на протест срещу затварянето на заведенията. Някои от минувачите окуражаваха демонстрантите. Правителството на Шотландия нареди затварянето за 16 дни на пъбовете в двата най-големи града – Глазго и Единбург. Утре британският премиер Борис Джонсън ще обяви нови мерки срещу COVID-19 в Северна Англия, особено поразено от заразата. Плановете на Джонсън вече предизвикаха гнева на местни депутати. Възможно е заведенията и в този район да бъдат затворени. Критиките срещу правителството са, че то не информира достатъчно депутатите за плановете си. В Берлин вече свикват с новите правила за заведенията. Барове и ресторанти затварят от 23 до 6 часа сутринта заради тревожното нарастване на новозаразени. Това със сигурност е важно, защото иначе това положение ще продължи вечно, а ние искаме всичко да свърши възможно най-скоро. Мисля, че сега нещата ще бъдат стриктно контролирани. Сега мерките не могат да бъдат избегнати. Разбира се, жалко е най-вече за младите хора във ваканция, но това е положението и така трябва да бъде. Маските в Полша вече са задължителни на всички обществени места, с изключение на парковете и плажовете. Американският президент Доналд Тръмп вече не е заразен и не представлява опасност за околните от гледна точка на коронавируса. Това съобщи лекуващият му лекар. Самият президент Тръмп участва в първата си публична проява, след като се върна в Белия дом след лечение в болница. Доналд Тръмп излезе на балкона на Белия дом в видимо добра форма. Благодаря ви много и запазете ентусиазма си. Излезте и гласувайте. Трябва да пратим тези хора в забвение. Гласувайте да ги пратим в забвение. Трябва да се отървем от тях. Преди всичко аз се чувствам страхотно. За мен е чест да приветствам. Наричаме това мирен протест в Белия дом в подкрепа на невероятните мъже и жени от правоохранителните органи и всички хора, които работят толкова добре с нас. Трябва да ви кажа, нашата чернокожа общност, нашата испаноязична общност, благодаря ви много. Според лекуващия лекар Шон Конли, президентът на Съединените щати вече не е заразен. Вече няма основания да се говори за активно размножаване на вируса, обясни докторът. На Тръмп е направена наскоро нова проба за COVID-19, но резултатите не се съобщават. Президентът обяви, че вече не приема лекарства за коронавирус и че е готов да предостави кръвна плазма на боледуващи от заразата. В щата Пенсилвания кандидатът на демократите Джо Байден прикани избирателите да упражнят правото си на глас и съобщи, че ще приеме резултатите от изборите. Поредният тест за COVID-19 на Байден е отрицателен. Между двамата кандидати предстои дебат на 22 октомври в Нешвил, щата Тенеси. И още от света, премирието в Нагорни Карабах не се спазва. Според различни съобщения от горещата точка, главният град на анклава Степанакерт е бил обстрелван около полунощ, съобщи Франс Прес. Били са чути 7 мощни експлозии. Премирието влезе в сила вчера на обед, както ви съобщихме. Ереван пък каза, че за ракетни удари по градовете Маротин и Шуши от своя страна Баку обяви, че армейските сили са обстрелвали град Тертер.
Без напрежение приключи 94-я ден на протести срещу правителството и главния прокурор. В началото площад Независимост в София беше огласен от Evergreen-и. Ораторите заявиха, че очакват по-голяма масовост на 16 октомври, за когато е обявено Петото велико народно въстание. След 20 часа с нощи хората поеха към обичайното си шествие. Днес се провежда Софийският маратон. Улици и булеварди в центъра на столицата са затворени заради това събитие. То променя и разписанието на някои от линиите на градския транспорт. Забраната за престой и паркиране на автомобили в центъра е в сила до 19 часа до вечера. Очаква се в маратона на София да се включат над 2000 участници. Сега с подробностите за предстоящото спортно събитие включваме Тереза Ставрева. Добро утро, Тереза! Добро утро, Жоро. Добро утро и на нашите зрители. Ние се намираме тук на мястото, на което ще стартира Софийският маратон, неговото 37-о издание. Именно тук на площад Княз Александър Батенберг ще и финишира маратона. Маршрутът е следния. Подобно на миналата година, от стартът тук ще премине през така наречения триъгълник на властта, по булевард Княгиня Мария Луиза до Лъвов мост, улица Раковска, ще стигне чак до моста Чавдар. Ще премине през историческото сърце на София, нещо, което е характерно за всички големи европейски маратони. Три са дисциплините, в които над 2000, както и ти каза, участници, даже около 2400 по последна информация от организаторите ще вземат участие. Първата е по-аматьорската, 10 км, следващата е 21 км, което всъщност ще се яви и държавен шампионат. Т.е. в тази дисциплина ще се определят и новите национални шампиони и последната маратон 42 км. Очакванията са да започне първият старт в 9.30, след това 9.40 и 9.50. Ние ще останем тук, ще ви направим свидетели на всичко, което се случва на Софийският маратон. Той ще бъде излъчван пряко и по БНТ-3, така че не го пропускайте. Аз ти благодаря за тази информация, Тереза. Виждам обаче, че все още има мъгла в центъра на София, в града има мъгла, естествено в обедните часове и особено преди старта. Ще се вдигне, нали? Какви са прогнозите? Искрено се надяваме, за сега прогнозите са наистина поне да бъде по-благоприятно времето. Мъглата според мен изненада всички, но пък държа да кажа, че ентусиазмът на участниците тук е доста голям и вече първите такива са тук по спортни екипи, въпреки наистина доста ниските температури, които са по-скоро необичайни за Софийския маратон. Така че стискаме палци. Това, което е важно да кажем, е, че наградният фонд тази година е около 80 000 лева. И друго, което е любопитно да допълним, е, че маратонът има и благотворителна цел. За всеки един стартирал участник ще бъде дарен по 1 лев, който пък ще отиде за изграждането на специална площадка за деца с аутизъм. Благодаря ти за тази информация, Тереза Ставрева, наживо от старта на Софийския маратон. Толкова с ранните новини в неделя. Още проверена и актуална информация можете да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното приложение на нашата телевизия, а също и в страницата на Посвета и у нас във Facebook. Какво ще бъде времето в неделя, ще разберем сега от Ева Кикерезова.